Отборът на Ботев допусна първа домакинска загуба от началото на първенството в елитната юношеска група до 19 години. В мач от седмия кръг канарчета отстъпиха с 1-2 на ЦСК, а срещата се игра на един от терените на базата в Коматово и бе наблюдавана от над 300 зрители. Двата тима не се хвърлиха в атаки от първата минута и до средата на първата част нямаше много голови положения. В 13-та минута Исмет Рамадан получи топката пред наказателното поле на червените и стреля, но ударът му бе неточен. В 33-та минута Атанас Колунов пусна пас към Рангел Игнатов, който навлезе в наказателното поле и пробва диагонален удар, който обаче мина далеч от целта. В ответната атака армейците организираха нападение по десния фланг, което завърши с остро центриране, но никой в червено не насече кълбото. В 41-та минута столичани откриха резултата. Георги Купунов сбърка в центъра на терена и гостите осъществиха бърза атака отдясно, която завърши центрирането на наказателното поле на Ботев, където Атанас Гичев се размина с кълбото. То се отклони в тялото на Здравко Дерменов и след кратка суматоха топката падна в вратата на жълточерните след удар на Едуард Атанасов. Веднага след изпълнението на центъра Борис Тюков напредна половината на ЦСКА и стреля от 20 метра, но топката премина покрай страничната греда. След почивката момчетата на Иван Кочев взеха инициативата в свои ръце и в първите 10 минути на втората част създадаха няколко отлични положения. В 51-та минута Борис Тюков подари към Рангел Игнатов, който остана диагонално сам вратаря на софиянци, но ударът му бе отразен от стража. В 53-та минута гредата се оказа последна преграда, пред това резултатът да бъде изравнен. Виктор Пенчев изведе Исмет Рамадан на отлична позиция и нападателят стреля, но кълбото се отклони в страничния стълб и попадна в ръцете на вратаря. След още 60 секунди игра, жълточерните осъществиха продължителна атака, при която Рангел Игнатов получи топката, залъга защитник и стреля, но вратарят на армейците отново се намеси добре и спаси. В 62-та минута гостите останаха числено намален състав, след като футболист на армейците получи червен картон за разкарване на топката след отсъдено нарушение в полза на Ботев. В 69-та минута гостите стигнаха до втори гол. Иван Ангушев овладя топката в собствената си половина и преодоля последователно Кристиян Димитров и Георги Купинов, след което пусна топката между краката на вратаря Атанас Гичев за 0-2. Това попадение обаче не отчая жълточерните и те продължиха да нападат. В 71-та минута Виктор Пенчев подари към Исмет Рамадан, а нападателят стреля от границата на наказателното поле, но прати топката над вратата. В 82-та минута Здравко Дерменов прати топката към наказателното поле на ЦСКА, където Борис Тютюков и Иван Кирев си размениха по един пас и Тютюков бе фаулиран, за което главният съдия отсъди дуспа. За топката застана потърпевшият Тютюков, който с удар в обратния гол на вратаря намали резултата. В 84-та минута капитанът на жълточерните Виктор Пенчев също бе изгонен с втори жълт картон, след като извърши нарушение в собствената си половина. До края на срещата канарчета имаха няколко статични положения, но не успяха да се възползват от тях. След края на добоя наставникът на жълточерните Иван Кочев сподели мнението си за срещата пред клубната телевизия. Ботев допусна първа домакинска загуба от началото на сезона. Коментарът ви за матча? Да, допуснахме първа загуба. Не я очаквах като развой, но е факт. Като отбор стояхме по-добре от отбора на ЦСКА. Знаехме силни и слаби страни на отбора на ЦСКА, но има го и в футбола, когато не е много го желаеш, по някой път не се получава. Допуснахме с грешки и то индивидуални, и групова се получи в дадена ситуация, особено първия гол. Допуснахме такава грешка, че и при децата ни се допуска, но факт е. Загубихме много важна победа за нас, за да може да излезем начело на първенството, след като другите отбори и те направиха грешка. Но продължаваме. Учим се от грешките и продължаваме. Изненада ли ви с нещо отборът на ЦСКА и с какво точно армейците спечелиха матча? Отбора на ЦСКА не ме изненада с някаква игра или като отбор. Знаехме силните и слабите страни, знаехме, че реагират много бързо при загуба на топка от страна на противник, контратака, и така се получи и първия гол. Първия гол реагираха, но в тази ситуация, в този момент, когато се получи първия гол, имаха двама футболисти. Един, който беше по фланга, и един, който беше като затваряш атаката на ЦСКА, но това е комплексна грешка от страна на нашия отбор. Предстои на пръв поглед лек добой срещу Локомотив Горна Оряховица, последвано от две дербита срещу Литекс и Лудогорец. Какви са очакванията ви за предстоящите мачове? За мен няма лек противник. Важното е нашия отбор как ще се представи. Гоним си мача и имаме уважение към всеки противник.
търсим реализация и обиграване на отбора, търсим реализиране на футболисти за първия отбор. Важно е 3 точки да се вземем и тогава вече ще гледаме другите двубои. От началото на сезона отборът се представя на добро ниво и се намира в челото на класирането. Според вас тимът има ли сили да се държи там и евентуално да атакува първото място? До този момент са минали 6 кръга, предстои ни 7. Значи всички отбори ги познавам много добре. Всеки може да победи всеки, както се получава в дадени мачове. Борбата не е и целта не е за първо място и най-малко влизане в тройката, но като гледам другите отбори имат потенциалите, но нашия отбор е мисля, че с едно ниво над другите.